Неонови богове е базиран на мита за Хадес и Персефона, разказан съвременна история. Персефона Димитрио е жената, на която всеки се възхищава. Тя жадува да се махне от цялото това внимание, далеч от подмолната политика. Но дали родителите й са съгласни на това нейно решение? Персефона е готова да сключи сделка с дявола и така и прави. Неговото име е Хадес. Дали обаче с тази тяхна сделка няма да разгневят боговете? Проследете тази романтична и страстна история в книгата «Неонови богове».